Один, два, три, четыре. Валерий, я си затвори устата, да не падне оттам московската заплата. Валерий, културен феномен, гигант, титан на мисълта и бизнесмен. Валерий, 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 хапчетата си не можеш да намериш. Валерий, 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 усмирителната риза е с твоите размери. Валерий, селфи можеш да направиш, килията ще ти е тъмно, но вярвам ще се справиш. Валерий, лузър, знаеш ли какво е патриот, когато Путин доминира отгоре? Валерий, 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 хапчетата си не можеш да намериш. Валерий, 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 твоята простотия няма равна по размери. Валерий, Homo parada е тук, а за тебе страп он, Остапка Сърпичук. Валерий, по-внимателно с устата, да не ожулиш премиерската простата. Валерий, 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 усмирителната риза е с твоите размери. Валерий, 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 успя ли вече мост и релса да намериш?